От стаята за баяние ще ви напетя, с дебелата ми книга ще се разоря. Няма равен моя път, помазания давам аз напред-назад и в моя дом. В еманципацията не вярвам аз, само в еволюция, защото съм си постигнала всичко сам сама. Слушайте ме ви сега, едно учение ще ви предам. Дявол няма, има само потенциал. Потенциала за това ме е подминал, а даже може би надминал. Няма как да е различно в моята глава, сякаш аз не знам какво е да си смирената съпруга и жена. Прекъснеш ли ме ти си в голяма беда. Вяра няма също и чудеса, твърде сложни и дълбоки биха били тези неща. Помазанието от мен замества ги с лекота. Моята книга е най-голямата дълбочина, страже като клътва по дъното на посредствеността. Изследователи сме ние и няма тук лъжа, изследваме си ние границите на нашата простота. Моята книга е най-голямата дълбочина, страже като клътва по дъното на посредствеността. Изследователи сме ние и няма тук лъжа, изследваме си ние границите на нашата простота. Слушайте ме ви сега, едно учение ще ви предам. Дявол няма, има само потенциал. Потенциала за това ме е подминал, а даже може би надминал. Няма как да е различно в моята глава, сякаш аз не знам какво е да си смирената съпруга и жена. Прекъснеш ли ме ти си в голяма беда. Вяра няма също и чудеса, твърде сложни и дълбоки биха били тези неща. Помазанието от мен замества ги с лекота. Простота.